Но си я пръчка като командир. Отивам на там. О, не! Това е Дик! Дик, ти ли си? О, ти си Дик, ти си! Аз съм обикновен колекционер на бикани. О, какво е там? Това май е бикан. Ей, ще го последа да видя докъде ще ми води, защото няма място да... Утре ще ги взема. Ап, ап, ап. Айде не мога да тичкам. Айде, цък. Идвам тук, идвам и там. Уау, колко бикани. What the fuck? И сега ще се учим да плуваме. О, не бе, Спанч Боб! Аз съм Тарзан и горя от нетърпение да изкача това... Ама не, аз не горя наистина, бе! Сега ще ви изкача това дърво. Ама гъве! Ама гъве! Ич! Вече не ме бил в тези неща. Айде де! Айде де! Ослепявам! И така, абонирайте се, дайте положителен вод за този клип и си го наврете като някакви мизитурки. Чао!